Ние оставаме на морето с един друг казус. Спешни проверки в Слънчев бряг започват заради медийни публикации в Великобритания. Министерствата на туризма и на здравеопазването се сезираха, след като британски медии разказаха за два смъртни случая на англичани, почивали в един и същ хотел в курорта, като причина за смъртта се посочва заразяване с легионерска болест. Вижте повече. В статията се твърди, че 43-годишният Джон Коуен се връща от почивката си в България на 12 юни. Седмица по-късно умира в болница от септичен шок. Другата жертва е 75-годишният Брайан Тейлър. След прибирането си в Великобритания имал симптоми на грип, починал в интензивното отделение на 17 юли. Онлайн изданието цитира и туристическата фирма Jet to Holidays, уредила почивките на двамата туристи. Оттам потвърждават, че знаят за случаите и съдействат на разследването. Двама независими специалисти бяха инструктирани да вземат проби от хотела, а акредитирана лаборатория направи тестове на пробите на водата за всякакви замърсявания. Всички резултати бяха отрицателни. Въпреки това, останалите туристи на агенцията са били преместени в други почивни бази. От управата на хотела отказаха да застанат пред камерата ни. Заявиха обаче, че обмислят да съдят британската преса за уронване на престижа им. Резервации се извършват и в момента хотелът е пълен с чужди туристи. Някои от тях вече са научили новината, но твърдят, че не са притеснени. Много е чисто даже и ми харесва басейна. Тук е хубава страна, евтина и въобще нямам забележки. Здравните власти са взели проби от водата, а резултатите ще бъдат изпратени за потвърждение в специализирана за това заболяване лаборатория в Стокхолм. Хотелиери у нас подозират кампания срещу Черноморието. Навлизаме в етапа, в който започваме да пускаме големи есени намаления по българското Черноморие. Съответно, може би тази кампания, която е предприета във връзка с тази легионела, е именно в тази посока. Легионела е смъртоносна бактерия, която живее в застояла вода. Климатици, непочистени басейни, батериите на чешми. Симптомите се появяват от 2 до 10 дни след заразяването. Заболяването започва с повишена температура, главоболие и мускулни болки, а по-късно и затруднения при дишането. Повикахме професор Тодор Кантарджиев като наш гост. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Да ни дооплаши. Не, ами не кажеме истината. Разбрах, че човек, ако 5-10 дни не е бил в къщи и в дома му е възможно да я хване подобна бактерия, ако не пусне чешмите хубаво в банята, без да присъства там, да се изтекат. Да, Националният център предупреждава всяко лято, че с повишаване на температурите, главно водопроводните инсталации в големите сгради, когато температурата е доста висока, както сега 31-32 градуса, е възможно, ако студената вода в водопровода на сградата не е достатъчно студена, а топлата не е гореща, при една температура от около 22 до 34-5 градуса се размножават тези микроорганизми, те са бактерии, се размножават. И когато застояла вода, неползвана инсталация, дълго време колко се пусне... Дни, ако не се пуска в банята? Ами за 5-6 дена. Именно затова тази болест по-често е при хотели, където не винаги стаите се ползват. Но аз лично съветвам, и това лято съм го правил, хората, когато се вършат от море в жегите сега, първо да източат водата в баните и в душовете си, да не присъстват, когато се източва водата няколко минути. Тоест, то не от водата, а от вдишването на кое? Вдишването на аерозол, когато пуснеме душа, капките вода, струята прави един аерозол, малки водни капчици с тези бактерии, които се вдишват. Е какво, 5 минути или по-малко трябва да се изтича водата и да не вдишаш? Да, 5 минути да се изтече водата, да си пуснал вентилацията на банята или отворил прозореца, ако има прозорец, тогава да влезеш и вече спокойно да ползваш ванното помещение, да. Банята и чешмата. Влизайки директно да вземеш душ, рискуваш да вдишаш от тези бактерии. Опасни ли са те, като се говори за два смъртни случая в Великобритания? Вас това изненада ли ви? Чак толкова не са опасни. Сега ще ви кажа. Миналата година, 2018, в Европейския съюз са регистрирани 11343 болни, от които някъде около 700 починали. Това като процентност много ли е? Ами около 7,5% е смъртността. При една тежка летна пневмония, нашите лекари знаят, че лятото пневмониите трябва да се лекуват
с тетрациклини и макролиди. Това пневмония ли е на практика? Това е пневмония, легионелна пневмония. 1976 година беше първия голям случай в Съединените щати в Филаделфия. Една година по-късно се откри микроба и в България много работихме. Аз 1983 година съм работил с причинителя на легионелата. Между другото, България беше, не сме аборигенска държава, България беше първата, една от първата в Европа, които доказа легионела в външната среда, в термични езера в Велинградско. Като застоява вода при висока температура над 22-3 до 30 градуса. А, така се размножава в протозой, се размножават легионелите. А може ли това да е в може ли да го вдишаш от климатична инсталация на хотел или от климатика си вкъщи? Нашите климатици вкъщи са безопасни по отношение на легионелата. Сега, битува неправилното схващане легионелата с климатици. Да, първите взривове на легионела 80-те години наистина бяха от климатични инсталации, които водна кула, водни капчици охлаждат водата от помещенията и я връщат отново на по-ниска температура и без прах. Това е риска за климатиците. Сегашните климатични условия и климатиците на хотелите не са опасни по отношение на легионела. А що се касае писаното във вестника, не бива да се говори нито имена на държава, нито имена на хотел, нито имена на място курортно. Защо? Може да се обяви това само, ако има такива случаи, навърнали се хора, които са заболели от легионерска болест. Предупреди се хотела. Ако след един месец случаите продължават, тогава се коментира хотела. Кой ще забрани на британските вестници да напишат, че след почивка в хотела? Те от Първата световна война не пишат хубави неща за България, но пък лично съм говорил с много образовани британци, които толкова харесват България, че не им се връща. Добре, професор Кантърджиев. Още веднъж съвет към хората по този начин да източват водата и жилищата си включително, ако дълго време потребите тя е застояла всъщност. А лекарите е и лекарите да мислят има ли пневмония лятно време, лекуване с тетрациклини и макролиди. То това ли е по-вероятното? Лятната пневмония, ако не знаеш от какво е да е от вдишен такъв аерозол? Ами разбира се, лятните пневмонии, за разлика от пневмониите по време на грипната епидемия, са от други микроби. Като тези, например? А така, като тези, една рискова инфекция, това е легионерската болест. Имаме си я в нашата страна. Имаме и тетрациклини. Имаме и то най-евтин. Добре, много ви благодаря. Полезен ни бяхте, както винаги, сега към новините.